Океаните крият безброй тайни, но един звук обърква учените повече от 2 десетилетия – The Bloop. През лятото на 1997 година Американската национална агенция за океански и атмосферни изследвания NOAA записва ултрамощен, нискочестотен звук в южната част на Тихия океан. Звукът е толкова силен, че е уловен от хидрофони, разположени на разстояние над 5000 км един от друг. Кръстен The Bloop, звукът е ускорен, за да бъде чут от човешкото ухо. Той наподобява жив организъм, но няма известни същества, способни да издадат толкова мощен звук. Това поражда спекулации. Гигантски непознат морски живот, дълбоководни чудовища или дори измислицата на Хауърд Лъвкрафт – Ктулху, чийто измислен град Ралиех е близо до мястото на звука. Учените обаче предлагат по-земно обяснение. Впоследствие The Bloop е идентифициран като звук, предизвикан от ледени земетресения, масивни разпуквания на антарктически ледени шелфове. Тези ледени движения могат да генерират звуци със сходни характеристики и мощности. Разпадането на големи ледени маси в Антарктика може да предизвика звуци, които се разпространяват през водата на огромни разстояния. Макар че това обяснение е широко прието, мистерията все още пленява въображението на много хора. Океанът остава неизследван и пълен с тайни. Ако искате да откриете още загадки от дълбините, абонирайте се за нашия канал.